Айде да имаме. Готови ли са снимачките? Айде! Девствено. Обичам девствените пътеки. Кой пътелко? Разкош. Минус 8 градуса. Само пешеходци са минавали като гледам. Обичам девствените пътеки. Карате да изпитваш душевен оргазъм. Много приятно. Сега се вижда колко е, където съм минал. Да, щом корите опират отдолу, се влачи, чувам. Готино. Я сменя музичката малко. Добре, тая ми е преспивна. Добре, това го танцувам добре. Разкошно. Разкошно се държи джипарката. Къдем на ловното място? Ще се отдава ли? Ще разбереме сега. Добре. Много е снега. Вече не виждам отзад какво става. Добре. Добре, браво. Много добре. Карате, 60. Добре. Готино. Подминай го пътя. Така е, тук трябва е по-бавничко. Я да видим дали има горе чай. Никой не е минавал? Не мога да пробием тук. Що правим?
към Звездица. Да видим на Звездица, ще видим ли звездите. Или само чай. Минус 6 градуса. Да видим Звездица, Боярица, Звездица, Кумата. Да видим какво се случва натам. 21 февруари. Разкошно време. There's a sweet escape in your memory. Let me step into it. The old movie of a serenity. Help me remember it. Какви парчета снегове бутат. Какво стана? Тя ние ви чакаме. Добре. Айде, готово. Значи тук отгоре пускаме децата с шините. Аз с джипа с БМВ-то по тях. Тук ги товаря обратно. Закачам шините на теглича. Качам ги горе и бех като лифт. Бех като влекч. Беше много яко. Беше брутален кеф. Сега ще видим дали се минава тук нагоре. Защото тази година не сме минавали. Некой е зарезал ремаркето. Това не беше ли тук един от яво, дето слиза един чубанин да ни Да, ама... кара нещо? Да. Тук е, да, ама не е тук баш. Онова беше на някакъв частник, да. А ние тук отиваме на друго място е сега. При Бошката е тук, при Бошката. Тая година не съм се качвал, само моите приятели се качват, ама те са пешеходци. И аз се качвам само с джипки. Пешеходството не е моето. Колко е? Минус 7 градуса, то е твърдо. Минус 7 метра. Бият ми корите отдолу. Не, Ти си по-висок. не, твоите не бият. Защото те са ми хрупаше отдолу нещо. Може да приклопва като тръснеш. Да, може. Не първаля по горе. Екстра. Я да видим какво е това. Тук някъде мога да обърнем. Чай да се извъртиме. Добре, айде аз бутам напред. Въртни се е тук. Да вкарам да стоя. А тук нагоре къде се отиваше? Значи тук вляво е на моя приятел хижата, където тук гледам, че снега е
така е навяло, че буквално, гледай, то не е. Опа, тук буквално няма минаване. Тук няма минаване. Тук трябва да се режат дървета, клони. Не, ще минем с джипките, ама трябва да режеме клони и дървета. Обърна ли се? Да върна назад. И да. Да, той е шефа тук слага верига и се качва. И един ден, тук време една вечер всъщност беше, и аз се появявам на вратата и той не може да повярва. Викам, а как се качихте от този снег, бе? Викам, бе така. Вика, да бехте донесли хляб, това. Викам, па що не каза, бе? Той вика, да знам, че ще идвате. Викам, и аз да знам. Ето как готино мога да идваме да ядеме, да пиме, правиме си поръчка по телефона и става готино. Тук са наши хора, ама не е съвсем тържествено. Тук сме спали една вечер, защото се развеселихме се и в стаята беше минус 2 градуса. Не се изпи тук. Просто така изостанахме една вечер. Беше голяма грешка. И от тогава повече никога. Вечерта тук пада тока на 170-80 волта и имаме един калорифер за 3-4 стаи, мисля, че бяха. И беше голяма драма, защото не можеш обърнеш калорифера към едната стая и заспиваш. Обаче другите стаи умират. И след малко усещаш как на тебе ти става студено, отваряш очи, гледаш калорифера и духа към някоя друга стая. Готино, млади глуди глави. Сега сме си заед там горе. Отиваме, вечеркаме си, това танци-манци и кога ни е кеф, може да си палиме да се прибираме. Става. Горе видели къв купон, бе, човек? Направо бати кефа. Много яко беше горе. Айде да видим теглото. Има ли сняг? Като гледаме чудесно. Не виждам къде отивам, ама сега ще разбереме. Горната част има. Сега ще се въртнеме. Така. Тегавото от спряло положение с предните гуми сами върху снега. Да видиме. Без никаква газ, лекичко, небрежно си мина. Браво, доволен. Разкошно. Айде и аусмичката. Един тест драйв. Да и направим клипче на осмичката. Добре стъпва осмичката. Денс. Тук трябва да сгъне.